Истинският празник е с празник БГ. Миналата година на Коледа тая моята майка, тъща, ми подари 5 вратовръзки. Рекох да не се караме, на сутринта сложих една. Тя ме погледна и каза, другите 4 не ти харесват, нали ми? Ало, за българските празници ли става въпрос? Българските празници са в празник БГ!